бил благодаря. Сипвай доматения сок, слагай пастелок за зъби, блискай. Блискай. Ой, косата ми направо паприкаш. Абе, защо ми пръщи тонконата? Мале! Колко паста сложи за клет. Виолетка, благодаря ти. Приятели, ако може розички до спида. Приемам, давай! Благодаря ти, правилно ли го казвам? На Джой Хорт са номер 1. Мария! На Джой Хорт са номер 1. Вики, душичка, чакай! Чакай, На Вики, Джой тука Хорт са нищо номер 1. Крис. Вики, душа, трябваше сега да пуснеш. Нищо. На Джой Хорт са номер 1. Тоше! Хриси! Тоше! На Джой Хорт са номер 1. Езо, човек, бе. На Джой Хорт са номер Да се 1. знае. Мартински, благодаря ти, Марти. Слушайте, слушайте. На Джой Хорт са номер 1. Даниелка! Фотографче! На Джой Хорта са номер 1. Да искам само ушите ми това да чуват. На Джой Хорта са номер 1. Само ушите ми това искам да чуват. На Джой Хорт са номер 1. Дано спи, да няма, моля те, Боже. На Джой Хорт са номер 1. Даниелка. На Джой Хорт са номер 1. Метински, Миро. На Джой Хорт са номер 1. Айде спи, да няма! На Джой Хорт са номер 1. Гютенски, Вики. Вики! Хора, до 5К можем ли да отсъкаме? Ой, дано да няма спит никакъв мол. На Джой Хорт са номер 1. Зоя, благодаря, миличка. Давай, Перлок! Можеш! На Джой Хорт са номер 1. Ванка, благодаря ти, Ванка. На Джой Хорт са номер 1. Да бил, благодаря ти. Правилно ли го казвам? Да бил, така ли е? Били, ти ли си, Били? Където На Джой Хорт са номер 1. Били, ти ли си, където цъкаш игри там? Същия човек е, само ми кажи. На Джой Хорт са номер 1. Я, шоп! На Джой Хорт са номер 1. Миро, Петя!